Омръзна ми от тези изпити. Чувствам се изтощена. Не съм само аз, С колкото колеги говоря, всички са уморени. Май даже се разболявам. Трябва да допия сиропа за кашлица. Да, ще изпия колкото остана. Ще си купя и витамини. Има едни малко са скъпи, но ще взема колкото трябва. А Радо е против всякакви лекарства, дори витамини не пие. Може да говори колкото си иска, но човек трябва да взема мерки, когато не му е добре. И за какво ми е това следване? Преди не бях доволна от работата, шефът беше отвратителен, по цял ден викаше, колкото му глас държи. Но в новата фирма е страхотно. И да не завърша, пак мога да работя там. Все пак съм започнала. Ще уча колкото се налага, пък един ден може и да ми свърши работа. Когато поясняваме какво количество засяга действието в главното изречение, използваме съюза колкото. Ще взема колкото трябва. Ще изпия колкото остана. С колкото колеги говоря, всички са уморени. Когато посочваме в каква степен се извършва действието, използваме съюза колкото. Може да говори колкото си иска. Ще уча колкото се налага. Викаше колкото му глас държи. Не съм яла от снощи. Нямам време. Само уча, а колкото по-малко ям, толкова по-зле се чувствам. Трябва да хапна нещо. Ще си купя една пица. А защо не нещо по-вкусно? Например, от уния италиански специалитети, от които дават и за вкъщи. Дали да дам толкова пари? Мама казва, че трябва да харчиш само толкова, колкото можеш да си позволиш. Аз май харча повече, отколкото трябва, но пък какво да направя? Парите са само средство. И дали не е права, че винаги искам повече, отколкото е нужно? И Радо понякога твърди същото, че вечно се чувствам неудовлетворена. Ама от какво да съм удовлетворена? Следването стана по-трудно, отколкото предполагах. От изпити напоследък не ми остава време на едно кино да отида. Радо казва, че колкото повече дадеш, толкова повече ще получиш. Тоест, ако уча по цял ден, ще изкарам шестици. Голяма работа. За какво са ми? Обърнете внимание. Когато съпоставяме количество или степен, използваме двойния съюз. Колкото, толкова. Колкото по-малко ям, толкова по-зле се чувствам. Колкото повече дадеш, толкова повече ще получиш. Трябва да харчиш толкова, колкото можеш да си позволиш. Когато посочваме в каква степен се извършва действието, използваме и съюза отколкото. Стана по-трудно, отколкото предполагах. Харча повече, отколкото трябва. Искам повече, отколкото е нужно. Дали въобще да се явявам на този изпит? Все пак съм учила. По-добре да опитам, отколкото да се отказвам. Така е. Но по-лесно е да се каже, отколкото да се направи. Как да се явя, като не съм прочела половината въпроси? Дали да не опитам да препиша? Не. Това може повече да ми навреди, отколкото да помогне. Ако ме хванат, после само ще ме късат. Обърнете внимание. Когато сравняваме две действия по степен на извършване, използваме съюза отколкото да. По-добре е да опитам, отколкото да се отказвам. По-лесно е да се каже, отколкото да се направи. Това може повече да ми навреди, отколкото да помогне. Ало! Ами нищо, навън съм, ходих да си купя витамини. Радо! Уча доколкото ми стигат силите, какво искаш?
Не старая се, доколкото зависи от мен, просто... Ох, престани, не всички сме толкова амбициозни, колкото си ти. Ох, добре, ще се готвя доколкото е възможно. Хайде. Лесно му е на него, помни като слон, прочита веднъж нещо и вече го знае. Когато посочваме до каква степен се извършва действието, използваме съюза доколкото. Уча, доколкото ми стигат силите. Старая се, доколкото зависи от мен. Ще се готвя, доколкото е възможно. Ани! Силве! Как се радвам да те видя. И аз как си? Добре съм, закъснях за работа, защото имаше задръстване. Вие с Радо как сте? Добре, щяхме да пием кафе, но той не можа да дойде, защото има работа. Той винаги има много работа. Да, сега е още по-зает, защото шефът му е командировка. А ти кажи ми как си? Добре, започнах нова работа, понеже не бях доволна от старата. И така. Днес да не би да имаш почивен ден? Не, в отпуск съм, понеже имам изпити, по цял ден чета, понеже сесията е тежка и ужас. Изглеждаш ми уморена. Предлагам ти да дойдеш с мен, ще ти покажа нещо много интересно. Искаш ли? Да, айде. Да. Когато поясняваме причината на действието, използваме съюза защото. Закъснях, защото имаше задръстване. Не можа да дойде, защото има работа. Сега е още по-зает, защото шефът му е в командировка. Когато поясняваме причината на действието, използваме и съюза понеже. Започнах нова работа, понеже не бях доволна от старата. В отпуск съм, понеже имам изпити. По цял ден чета, понеже сесията е тежка. Добър ден! Здравей! Заповядай. Това Силве, което виждаш, са кадри от Челтнам. Едно малко, много красиво градче в Великобритания. А ти си ходила там? Да, съвсем наскоро. И съм във възторг, тъй като не бях виждала подобно нещо. Там се провежда един уникален фестивал. Фестивал на науката. На науката? Да, нарича се Лаборатория за слава. И в него участват хора от всички краища на света, включително и от България. Сериозно? Да, между другото, българите се представиха блестящо. Страхотно. Добре, и всички тези хора учени ли са? Не, много от тях идват, тъй като са жадни за знания. А знаеш ли кое е най-интересното? Кое? Това, че там присъстват и деца. Деца на научен фестивал. Как ги привличат? Успяват, тъй като са намерили подходящия начин. Те им представят последните научни изследвания под формата на игра. Аз ви оставям. Отворете прозореца, че е много топло. Аз тръгвам, че закъснявам. За скоро. Когато поясняваме причината на действието, можем да използваме и съюза тъй като. Във възторг съм, тъй като не бях виждала подобно нещо. Идват, тъй като са жадни за знания. Успяват, тъй като са намерили подходящия начин. Когато се посочва причината на действието, понякога се използва и съюзът че. Тръгвам, че закъснявам. Отворете прозореца, че е много топло. Мълчи, че ме ядосваш. Забравих да дам нещо на Петя тете Венска. С нея бяхме заедно в Англия. Тя нали има много ангажименти, все бърза, трябва да й предам тези материали. Да, и аз тръгвам с теб. 3 без 15? Нали ми беше интересно? Изобщо не разбрах как мина времето. Хареса ли така? Много. Да. Кога ще е готов филма? След около седмица. Защо не дойдеш тези дни пак да погледаш? Не, няма да те притеснявам, неудобно ми е. Ама Силве, нали сме приятелки? Ще се радвам да дойдеш. Добре, ще дойда. Обърнете внимание.
Когато се посочва причината на действието, понякога като съюз се използва и частицата нали. Нали има много ангажименти, все бърза. Нали сме приятелки, ще се радвам да дойдеш. Нали ми беше интересно, не разбрах как мина времето. Хората правят открития, участват в научни фестивали, а аз хленча за някакви изпити. Голяма съм лигла. Стягам се и отивам да уча. Трябва да си взема изпитите и то с шестици. А защо реших да уча точно това? Ако бях следвала журналистика... Ето, прав е Радо, че все съм недоволна за нещо. Прибирам се и започвам да чета. Пък след време, ако реша, мога и журналистика да запиша. В този урок видяхте. Ще взема колкото трябва. Може да говори колкото си иска. Колкото по-малко ям, толкова по-зле се чувствам. Стана по-трудно, отколкото предполагах. По-лесно е да се каже, отколкото да се направи. Старая се, доколкото зависи от мен. Закъснях, защото имаше задръстване. Идват, тъй като са жадни за знания. Тръгвам, че закъснявам. Нали има много ангажименти, все бърза.